Уважаеми зрители, тук правим лида. Ето ги касите. 20 каси трябва да правя аз лично. Значи лед. Ето ще отворим сега хладилната стая. Ето го лида, къде го правим. Хладилната стая. Така. Това е лед. Ще пълним касите на лед в 2 часа. Тук е палети. Приготвяме ги за рибата. Ето. Тук пак хладилна стая. Не е проблем. Ето тук е където слагаме вечерта, на вечер, рибата и оттатъка вече заледяваме рибата. Касите аз ги мием тук. Ето машината е хубаво.